Както всяка година, и тази лесковчани доказват, че традицията в правенето на вино продължава въпреки обстановката в страната. 38 червени и 14 бели вина се състезаваха за най-добро домашно вино, а техниките на приготвяне всеки път изненадват енолозите. Залагат на традицията в правенето на вино за Лясковския регион. Спазват технологията. Недостатъците са много малко във вината, които се усещат, и много добро представяне всяка година. Традициите в Лясковец се предават от поколение на поколение, казват местните винопроизводители. Тайната за хубаво домашно вино според тях се крие в сорта грозде, техниката и не на последно място любовта към виното. Преди всичко сортовете, които са типични за нашия регион, които трябва да се подбират. За бяло вино по-малко участници има, защото то по-трудно е за произвеждане. Като самоток 45 дена се чака да се избистри. Тук те на 21-я ден се вадят жибрите и вече самата реколта, новото вино, по този начин го добиваме в нашия град. Според мен първо трябва да се спазват хигиените условия. Трябва да бъде съда чист и много любов трябва да се влага. Все пак, виното си и любов. Победителите в конкурса за най-добро вино ще бъдат наградени на 15 февруари. Предвидени са грамоти и парични награди за първо, второ и трето място, както за бели, така и за червени вина.